Rovaniemi 150 is the oldest long-distance Arctic race in Europe. The track is crossing the Arctic Circle line and it goes through frozen rivers, lakes and forests. The race has three distances: 66 kilometers, 150 kilometers and 300 kilometers. The athletes have three options to participate: by foot, by fat bike or by skis. And the three disciplines do not compete against each other, meaning the runners compete only with the runners, the fat bikers compete only with the fat bikers, and therefore the skiers compete only against the skiers. For me personally, and I believe for many other participants, this race is rather an adventure than just a running. Often it is not the fastest or the strongest the one who wins, but rather the one who dealt best with the cold. This movie is more about my personal experience with my third participation on the 66 kilometers run. This time the race was special for me because of the visit of my friend Božidar, who came along to run the 150 kilometers distance. Божо, искам да те заведа при един много специален човек. Не знам дали си го виждал. Ще видиш. Не искам да ти обяснявам предварително, искам да те изненадам. И така, Божо, сега на път за този човек, дето искам да те запозная с него, ще трябва да преминем през Северната полярна окръжност. Някога бил ли си в Арктика? За първи път не. Това е много специален момент, човек. Искам да ти покажа нещо. Спри. Ти си там. Северната полярна окръжност. И аз съм от другата страна на Северната полярна окръжност. Ние това май сме го правили на едно друго място. Как е време сега? Тази интересна сграда е приемната на този човек. Май съм го срещал някъде, не ти кажа. Доколкото те познавам, не си, защото за да си срещнал такъв човек, ти трябва да си бил много послушен. Аз съм бил и малко дете в един момент от живота си. Аз си представям какво малко дете си бил. И сега ще се съмнявам, че си го вижда този човек. Там виж където върви. Виж как се вижда. Нали е също, когато ползваш ти в Север? Възможно е, си спомням. Това са снимки на известни личности, които са посещавали дядо Коледа.
Лорди, това е известната им метал банда, която е спечелила Евровизия. Тя е от тук, от Рованиеми. Да, централният площад се казва Лорди Сквер. Това е Кейси Нейстат. За първи път го виждам. Тук. Hello. Hey, how are you? Very good. How are you this morning? Not too bad. That's good. Наш ред е. Вълнуваш ли се? Ще видим дядо Коледа. Аз се вълнувам, въпреки че съм го виждал няколко стотин пъти. Там е приемната му. Аз ще питам, защо не донесе подаръци на нашите деца. Макар че знам защо, но все пак да го питам. Hello. Have a seat. Oh. Hello. Come. This is your first time in Lapland? Not for me, but for No. him it's first time. You have been here one before? I've been, yes. Yeah, but when? And I'm actually here for the whole winter. Oh, okay. All right. So you've been visiting me. I have seen you before. Yes. But you know, I have 500,000 visitors a year, so I can't remember everyone. Of course. No. It's fine. Yes. Yeah. And how long will you be now in Italy? Just for a week. Oh, that's right. And where about in Bulgaria you come from? Kırgın, hometown. Right, yeah. Hometown. I know, because I did come to Kasturi every Christmas, if you remember. Yeah, very good. Sure. It's a But nice come closer to me, right? Here, guys, Yeah. and then just this way and show me your biggest smile one more time. Excellent, beautiful, yeah. So, I wish you a wonderful time here. Remember to play in the snow. That's something you can't do at home. yeah. And I'll see you again after 316 days. Yeah. And you remember to enjoy the snow here. I will. Yes. You do know that in South Finland there's absolutely no snow. I know, we are so lucky here. Yes. So yeah. And you are here until the end of the season, or? Till the end of March, yes. Oh, very good. Yes. And then you return back to. To Bulgaria. Yeah, but where? In Sofia. In Sofia. Okay. So. Shall I see you then in Sofia at Christmas? I hope so. All right. Very good. Then you just remember to be a good boy. All right. Thank you very much. Thank you very much. All right. So. Thank you. Bye. Не беше ли истински? Кажи. Абсолютно истински беше. Искам хората да знаят. Автентичен. Искам хората да знаят, защото съм чул, че има такива някакви теории, че нямало дядо Коледа, че не бил истински, че... Има, нали? Да, даже смятам да докарам децата, да го видят и те. И да не вярват на лъжите на хората, Да. че няма дядо Коледа. Искам да ти покажа нещо. Тук избират някои писма, красиви, и ги слагат в рамка. Какво ще кажа за това? Не знам доколко е възпитано, четеме чужди писма на децата. Представяш ли да си дойдеш тук и да си намериш писмото 30 години след като си го писал? Yes, sure. Thank you. Are you here for the race? Yeah, you? Yes. What's your name? Martin, Martin, Puzi. nice to meet you. Yeah. Bonjour. I'm making video, is that okay? Yeah, So which distance are you running? 150. Oh, Yeah. we're gonna race together. Yeah, good. I need friend because this is my first time Where are you from? Malaysia. Malaysia. You Yeah. came all the way here for the race. Yeah, What's your name again? Puzi. Puzi. Muhammad Puzi Muhammad Puzi. Nice from to meet Malaysia. you. I'm gonna run the 66 kilometers. He is 150. Okay. Your name again? Martin, Martin Bonjour. Bojo. Where you from? Bulgaria. Bulgaria. Did you want to ask for a photo or something? Yeah. Yes, sure. This is first time I
running this guy. Do you want to stay here? This is the Arctic Circle? Yes, line? this is the Arctic Circle line. Ah. And if you want to stay here, Yeah. I'm gonna get the sign Arctic Circle. Oh, and my God. and behind you will be the office of Santa. Yeah. Alrighty. 1, 2, 3. How you know I'm racing? Because I saw the gear and you look like ultra runner Yeah. and people for the race start coming already. That's why. Сега искам да ти покажа една от най-старите фабрики в Финландия. Те произвеждат ножове и кукси. Просто да ги разгледам. Последното нещо, което искам да ти покажа е пощата на дядо Коледа. Значи, когато пускаш картички, това е обикновената поща, пращат ги веднага. А това, ако искаш да изненадаш някой за Коледа или себе си. Ага. Това е гаджето ми. След задължителната културна програма, разходка из града, какво ти е мнението за това? Малко. И много спокойно, приятно местенце. Не ти ли се струва мрачно едно такова? Не бих казал. Грозновато. Семпло е. Изчистим такова. Мен ми харесва. Не знам. Приятно. Ти сега си прекарвал доста повече тук дни. Аз искам... ти е писано вече. Аз искам цветове, слънце да има. Тук всичко е черно-бяло. всеки ден ако е така облачно сиво, нали? Значи ей там от другата страна на реката е мястото за ice swimming. И ако видиш отзад червената барлога, това е сауната. Това е обществено място. Боже, според теб колко дни ще ти отнеме да отидеш до Мурманск? С така с шайната, дето ще я вземе след малко. Ако искате да намерите занимавка на Божо, му давате една от тези кутии. Как се казва това? Кутия? Пъзел. Кутия пъзел. И той си се занимава човек. Това е една кутия на една японска малка компания, която кутия аз имам от 2 години и се опитвам да я отворя. И Боже разцъква тук от 5-6 минути. Не, малко повече. Айде 10 да са и его е. Чакай, обаче то не е това цялото. Те първо почва тук да... Ти доста далече си стигнал, аз до там. Защото тук като го дръпнах това, заключи и после може би трябва да върнеш това нещо до нея. Оп. Стига, отвори ли бе, човек? Това ли е? Не знам. Трябва да я разгубиш още. Да, и още, аз 2 години я мъча тази кутия. Тогава, ако е имало някакъв подарък, някой ти го откраднал, да знаеш. Празна е. Аз си мислех там да сложа годежния пръстен на гаджето и да кажа, ти го отвориш, това е. Мога да си останеш сам. Е, добре, как е възможно това? Късмет. Късмет. Късмет на начинаещи. Направо, не знам, много смесени чувства имам. Радвам се, че не я отвори. Ще време малко тъпо се чувствам, че... Едно, две, три движения, да. 3 движения. Марти пак готви страхотни гозби. Ела да покажеш. То е горе-долу като по коме мине. Същата работа. Брат. Боб. Е такова, ако имам по трасето, ще ги изям. Разбираш ли? Топличко, вкусно, ароматно. Няма човек. Няма по трасето топла храна. Ще хрупваш замръзнали вафли и това е. Към колко градуса замръзва храната, така както в клипчето ти? Колко беше тогава, помниш ли? Беше минус 30. Минус 30. И за колко време За под минута замръзна. стига, бе? Да. Сериозно? Вдигам с вилицата, задържам.
И замръзва. Задържах я сега, манипулирах с ним. Да, то е ясно, ама... И така на Боже му позволявам само да разбърква това, което съм. Да, творението си на Марти. Да не обърка нещо. Да не забори. Февруари, 2 дни преди старта. Боже е вече тук. Така аз лично нямам никаква стратегия за състезанието от гледна точка на диета. Не правя такива въглехидратни зареждания, не съм правил никога. Това, което направих като промяна в последните месеци е, че диетата ми е много близо до веган диета. Като да си призная, от време на време хапвам месо, което не идва от масовата продукция. Тук се здобивам с еленско месо или месо от мус. Но такова месо ям в много редки случаи. Всъщност редки, веднъж в седмицата. Понякога може би 2 пъти, като месото е просто като добавка към основното ядене. По-скоро гарнитура имаш. Да, месото вече е много намалено като количество. И това е основната промяна, която направих. И много искам да видя дали когато се доближа до веган диета, това ще се отрази на физическата ми форма. И това е нещо, мисля, че мога да го усетя много осезаемо точно на това състезание, защото ще ми е 3-то. И това е състезанието, на което достигам до лимитите си, до максимума на моите предели. И вече, съответно, ако даде някаква разлика към това как се чувствам и към моето представяне, мисля, че мога да добия представя дали промяната в храненето ми рефлектира на представянето ми, на състезателното ми представяне. Така че всяка година се опитвам нещо ново да направя. За миналото състезание включих физическа подготовка с тежести. Сега тежести ги оставих, защото не ми харесва, не се чувствам добре, имам чувство, че се травмирам всеки път, като взема тежести. Сега правя по-скоро такива упражнения от рода на калистеника, използвам теглото на тялото и много упражнения за мобилност и стречинг. Така че имам промяна от миналата година. То не е като подготовка за това състезание, направо като начин на живот. И сега ми е много любопитно да видим резултатите. Значи за това състезание бягането ще е изцяло върху сняг. И аз имам известен опит в бягането върху сняг. Според мен се активират съвсем различни мускули, защото нямаш такова сцепление, буксуваш, пропадаш и постоянно стъпалото ти не знаеш горе-долу на коя страна ще пропадне. Стабилизира през цялото време. Да. И аз лично чувствам голяма умора на различни мускули, които не чувствам умора при тях, когато бягам трейл, да речем. И това ще окаже влияние и това е според мен, което нямаш базата, конкретно с това състезание, не си се готвил. Трябва да си сняг, ако искаш да бягаш върху сняг. Това е най-големият проблем, защото температурите се повишиха, беше минус 20 до предната седмица, сега до вчера беше плюс 2, трасето се разтопи и се появява този проблем, че имаме леда, бягаме основно върху замръзнали реки и езера, малко гора има, но върху езерата и реките имаме лед, след това имаме вода, след това имаме сняг и потъваш, намокриме се. Аз миналата година бягах 8 часа, напълно подгизнам, няма как да се спасиш от това. И е много по-трудно, когато потъваш. Така че това ще е най-големият проблем, но да се надяваме, че ще се застуди, температурите ще паднат, за да замръзне и да е по-обегаемо. Аз лично нямам проблеми, когато е много гадно и тегаво, защото е гадно и тегаво за всички, не само за нас. Ти какви условия биха били най-подходящи за тебе? Как мислиш? Не знам, аз може би трябва да е нещо много по-трудно, но аз имам предимство тук, когато е много студено, защото хората идват от цял свят
и е страх. Тук и да си с температурите. Да, и те се страх и от студа и се презастраховат и тръгват да бягат с едни пухенки, с едни неща, Навлечени, да. с много багаж, големи раници. Аз го знам маршрута, минал съм го може би стотици пъти вече, тъй като там минава с него мобила, когато водят туристи. И горе-долу знам как, и не ме притеснява толкова студа, имам повече опит с студа, така че колкото по-драстични, ниски са температурите, толкова по-високо е моето представяне, защото другите хора изостават, защото се притесняват от студа. И те с право се притесняват, защото на това състезание имало ампутации на измръзнали пръсти на краката. Най-важното е да завършим пак със същия брой пръсти. Не така, ами така. Да пробваме и скандинавския хляб с това. С какво е хляба? Това е квас, органичен хляб. Най-добрият, който намерих в града. Изглежда доста добре. Рованиеми 2020. Първи кадър. Така, на Бучай се водят най-добрите разговори. Има един въпрос за стратегията ми към моя подход за самото бягане към състезанието, тъй като аз лично нямам много опит и все още не мога да преценя как да подходя. Чисто стратегически. Значи до момента съм бягал 2 пъти на това състезание, като стратегията ми беше да имам много силен старт. Давам всичко от себе си на старта до първите 20-30 км, тогава вече сдавам багажа и някой трябва да походя известно време, за да се възстановя. Бягам, давам всичко от себе си, бедрата ми се подпалват, почва да ми омекват краката, като идеята ми е, аз искам да демотивирам конкуренцията. Искам, когато ме видят хората на старта как отпрашвам напред, да се откажат да ме гонят и да си се борят там да си завършват и за 3-4 място, колкото сили има. Обаче, винаги и в двата случаи ме изпреварва един много опитен бегач, един шотландец, който неговото бягане ми наподобява, ако сте виждали Любо Палакарчев как бяга. В смисъл, той няма летателна фаза, което означава, че винаги някои от краката са му опират земята, докато аз си тичам, прехвърчам. Тръгва бавно човека, винаги има визуален контакт с мен, не се отдалечава много и някъде на 30 км започва да ме застига и лека по лека, с едно бавно, сигурно темпо и си ме изпреварва човека и аз вече нямам сили да отговоря на тази негова атака. И сега въпросът ми конкретно е към тебе, Божо, как мислиш, моята стратегия добра ли е, според теб, лично мнение, и дали не е по-добре да си разпределя силите равномерно и вече към края, ако имам сили, тогава да тичам? Какво мислиш? При всички положения тази стратегия в повечето случаи ще завърши така, както завършва при теб, почти всеки път. Това ако тръгна бързо? Да. Много често се случва така човек да не си разпредели силите и да закъса в един момент. Това също така обаче може да бъде много успешна стратегия, защото пък големия риск може да ти доведе много голяма победа, с голяма разлика и така нататък, но пък трябва да си много добре подготвен, за да го направиш това нещо. А ако целта ти е да завършиш, със сигурност това не е добрата стратегия да стартираш по този начин на състезание. Винаги моята стратегия в състезанията е била първите 2/3 от дистанцията да ги минавам с умерено темпо, да не се изхвърлям твърде много и вече последната третина там да натискам. Добре, но аз не мога да го разбера. Моето тяло поне по този начин работи по-добре. Сега някои хора
не могат да... Нямат това търпение, примерно. Искат да веднага да се хвърлят в боя. Това, от което аз се опасявам е, че нали го знаеш, има този момент психологически, когато някой се закачи за теб. И някак си ти иска да те вижда и те следва и няма да те остави, разбираш ли? Ти предпочиташ да те гонят или да бъдеш гонен? Как? Да ти кажа, Да гониш или... предпочитам да гоня. Ясно. Значи така се планирам, като ме гони някой. В един момент си жертва, в другия си хищника. Да, има го този момент. Да. Докато когато преследвам, Ти си нахъсваш, нали? Да. Да го стигнеш. и там виждам как лека по лека се доближавам, което ме мотивира. А ако някой се доближава до мен, въпреки дори да имам някаква разлика от 1 километър, Ами ето, защо тогава стартираш и искаш да си най-отпред? за да ги откажа. И другото нещо е, не искам да има такива, които се закачат за мен, защото миналата година имаше един португалец, който буквално беше на 1 метър дистанция, което беше много досадно да ми диша във врата в продължение на около 25 км. Той стъпваше в моите стъпки. Това също е една так. Първо, искаше да му пробивам път през вятъра. Второ, стъпваше в моите стъпки, които аз оттъпквам. Това е едно предимство и той вече не пропада толкова. Буквално 1 метър зад мен тичаше, което ме издразни, но аз това го видях като слабост от негова страна и си продължих с моята тактика, да съм пред него. Не исках да му играя по неговите такива... Да го очакваш да мине зад него. Да, да мина зад него и сега да се надцакваме и да... За мен това не ми се стори много достойно. И обаче какво се случи на 30 км, този човек като си стреля напред и аз си казах, окей, нямам шансове. След като се изстреля така на едно езеро, което е 10 км, ти ще го видиш дълго. След това ме изпревари и този шотландеца, който стана първи и аз вече си викам дано да взема 3-то място. Обаче езерото влиза в една горичка и там има един пункт и аз го гледам португалеца заминал. Тотално. И му направих около час и половина разлика. Но... Ето и то е... Но той се закачи за мен. Той се закачи за мен. И такива не искам да ги дърпам хората. И не мога да преценя какъв подход да имам тази година. Ами най-важното е да бягаш с твоето темпо, да не се закачаш за никой да те дърпа и да финишираш на някой от пунктовете, не на финала. Както се е случило с въпросния господин. Така че бягаш си с твоето темпо. Аз бих тръгнал умерено и в последствие да увеличавам. Сега ти си преценяш. По някой път този риск може да ти доведе голяма победа наистина, но в повечето случаи ще доведе до провал. Защото миналата година ми направи впечатление, когато финиширах и вече финиширах втори и останах там 2-3 часа и си говорех с хората и те това казаха: човек, ти как дръпна в началото. Буквално съм ги деморализирал, как се казва, отказал съм ги. С това. Отчаял съм ги, както се казва. Не знам, на мен лично някой как се изстреля в началото на състезанието. Просто го виждам как този човек след колко си километра ще фалирал. Но много зависи. Ти мога да си супер подготвен и това да е окей. А как мислиш, по-ли е добре да имаме еднаква скорост през цялото трасе или, да знам? Еднаква скорост, първо може да говорим на това трасе, на повечето утри, на които ние участваме. Когато има денивация, денивацията е много различно, да, много относително. Но тук, да, по-скоро аз бих предпочел едно по-така стабилно темпо, без големи амплитуди, бързи или да си по-бавен някъде твърде много. Аз имам един друг проблем, особено в началото съм много надъхан и така вкарвам едни енергийни гелчета и понякога чувствам страшно много сила. Имам сила и това ми е трудно да се контролирам и да намаля, като знам, че мога по-бързо. Трябва да имаш търпение, да... Нямам го търпението. Искам да опукам всичко. Искам да бягам на максимум през цялото време. Аз и другото при мен е, примерно първите километри винаги са ми най-трудни, защото в началото ми е най-скучно някакси. Не знам защо така се получава, макар че би трябвало, нали, вече накрая след толкова много часове.
тогава да ти става тежко. Но първите километри винаги са ми по-неприятни, докато си тялото ми вече влиза в някаква така хомеостаза на по-високо ниво на тия обороти, на които бягам. Влизаш в И се ритъм. успокоявам, да, влизам в някакъв ритъм и всичко става по-лесно. Така че за мен първите километри са по-трудни и се старая да не превишавам възможностите си. Точно там. Добре. На това състезание. Първите 30 км сме заедно. Така. Мислиш ли? Значи ако се изрезеш, няма те гоня, да знаеш. Това много ми е любопитно, значи тръгваме заедно. Първите 30 км сме заедно с тези на 150 км като Божо. Божо е светлини години по-силен от мен, но той ще има да бяга 150 км, аз ще имам да бягам 66 и той ще има една шейна да дърпа, която ще видите след малко, което не знаем колко килограма ще е, но може да е 20 кг багаж. Така че това доста ще го забави и ми е много любопитно при тези условия кой ще... Слагаме ли... Да направим един залог на 30 км. Айде. Да не се... А сега да не знам дали е правилно, не се изрежеме нещо да... Нали, ние сме си, ще Да, се да. преценим, но от любопитство. Ще бъде интересно, да. А ти колко ще е раницата горе-долу? Не мисля да Багаж. е повече от 3 Трябва да кг. обсъдим екипировката на това състезание. Мен ми е много интересно. Добре. Задължителната екипировка за 150 за нашата дистанция включва 5 или 6 неща. Само това е. 5 или 6 неща. Спален чувал, постелка, челник, мигалка такава червена, която да е отзаде за снегомобилите да те виждат. Някакви отразители, които ги дават организаторите и май това. Как би го коментирал на базата на цялата тая екипировка, която се изисква от другите състезания, другите ултрамаратони, които искат по 15-20 неща? Да, според мен работата тук е, че се движим по траковете на снегомобилите и в случай на инцидент, като им се обадиш, те могат да те достигнат в рамките на 30 минути. Окей, обаче при тия условия не е ли твърде опасно въпреки това? 30 минути е много. Затова трябва да преди, имаш... че не искат дори ръкавици, някакви дрехи по-специални, няма изисквания, абсолютно никакви. Да, но според мен това... За обувки, тия неща. Според мен Просто това ми е е- така, защото това е базата. Ти няма как да Подразбиране, без това. да, като чуеш, че идваш полярния кръг да се състезаваш, ти би трябвало да се подготвил за тези неща. Според мен никой няма да тръгне без ръкавици. И те така, имат но- някаква база Да. и от която вече надграждат. Все едно на някое нормално трейл състезание да ти кажат обувките са задължителни. Не са? Не са, някои се пускат и боси. Така е. Така че и тук може да се появи някой пич по шорти. Примерно. Имаше ги такива, да. Да, аз съм виждал в предните издания, има хора по шорти. Но ако имаш нужда на това състезание, това, което се опитват да им обяснят, е, че ако имаш нужда от помощ, не трябва да чакаш последния момент. Да. Защото, да речем, стане минус 20 и вече си на ръба на хипотермия. Ако се обадиш, 30 минути идват с снегомобил и после те взимат с снегомобил, ти си изложен на вятъра. Още 30 минути тук е. Така че не трябва да се чака последния момент. Последния момент е твърде късно. Пунктовете също е доста интересно. Пунктовете няма нищо. Няма Една тетрадка да се подпишеш. Няма вода, има само на един пункт. Само на един ли? Да, нямаше вода. Как така? И то даже на 10-тия, след старта, на 11 км имаме вода на моята дистанция и после правим обиколката и после на същото място пак имаме вода. Тук ме изненадваш. Няма вода по пунктовете. Доста приключенско. Приключенски формат.
Приключенско е, брутално е, няма никакви глезоти. Тръгваш и се оправяш. Преценяваш. Добре, Марти, ти за трета година за трета поредна година участваш на тази дистанция, на 66. Целта ти е да победиш, затова се връщаш всеки път или мислил ли си за по-дългата дистанция? Значи, защо участвам? Защото това е единственото състезание, на което се състезавам. Но всички останали в България и не само в България, гледам да го правя за удоволствие. Не се напъвам много, да хапвам от пунктовете, снимам си. Въобще не излизам от зоната на комфорт и го правя изцяло за забавление. Да си призная точно това тук в Рованиеми не ми е за забавление. Искам да го спечеля. Когато започнах да бягам преди 5 години, не съм си мечтал за подиум. Тогава исках да изграда бягането като начин на живот и си казах, след 20-30 години, когато се състезавам при ветераните, вече мога да помисля за медал, за подиум, за класиране. Като главната цел е било начин на живот и да бъда по-здрав и по-силен. Като разбира се е хубаво сега да човек да изпита вкуса на победата, най-малкото за да види какво е. И на такова международно състезание аз представям и България, не само себе си. И когато за първи път се пуснах, аз не очаквах, че ще стана втори и дори не вярвах, защото по средата на състезанието бях сам отпред и не можех да повярвам, че съм първи. Не съм мечтал за да бъда на подиум на международно състезание. Дойде като изненада за мен. Но след като видях, че е възможно, се появи тази моя мечта да спечеля състезание. Като разбира се, ще съм много щастлив дори просто да влезна в тройката, да съм на подиума. За мен това е... Аз знам, че това за мен е много повече от това, което съм мечтал. Разбира се, моята дисциплина конкретно не е на световно ниво и няма звезди. И това е една от причините, поради която се класирам толкова високо. Но все пак идват доста опитни хора от цял свят. И за мен това си е голямо постижение. Разбира се, Килиан няма да дойде. Но да, искам да го спечеля това състезание. Вероятно, едва ли ще имам друг шанс някъде някое състезание да го спечеля. Трябва да съм напълно откровен и нямам очакване да го спечеля. Най-малкото, защото пак ще участва шотландеца, който миналата година ме би с 1 час разлика. Аз ти пожелавам най-накрая да го накажеш, този човечец. Не знам, ще си направя бягането, ще съм щастлив и с трето място. Каквото и да направиш. Но все пак ти пожелавам да го спечелиш. Нека да кажем, само имаш 2 втори места, нали така? 2 втори места имам, 2 поредни години. И двата пъти ме победи този шотландеца. Първата година с 30 минути разлика, втората година аз към края спрях да бягам. И двете ти бягания бяха с най-същата стратегия, нали? Да, същата стратегия винаги ме настига по средата. Може би сега, ако направиш някакви леки промени, точно, ще има нужен резултат. Да, промените, за които вече споменах, много близо до веган диета и много упражнения за мобилност и стречинг. И сега ще приложи тази техника с малко по-бавен старт и по-добро разпределяне на силите и да видим какво ще стане. Добре, при тези условия в снега с пришките, как е ситуацията? По-често се случват, по-рядко или пак зависи много от условията, ако има много вода? Зависи от условията. Ако е замръзнало и е сухо и не си намокриш краката, според мен няма условия за пришки. Добре. Примерно други неща, които лятото не ти се случват на ултрамаратони, а тук ще ти се случват нещо да кажеш. Има ли такива или по-скоро не? Или пак това е обосновано от условията? Тук аз много си играя с температурата на тялото. Много е важно да не позволяваш... Да не си мързелив и постоянно да махаш слоеве. Да махаш и да слагаш, защото това губи време. И също да не се преизпотяваш и да си намокреш дрехите. Ако усещаш, че ти става горещо, трябва веднага да свалиш тия дрехи, защото ти обещавам, че малко по-късно ще ти стане студено. И ако нямаш сухи дрехи,
става много неприятно. Заминаваш. Да. И това на мен ми губи много време, защото се е случвало през 5 км да трябва да нагласям облекло. И аз като съм с раница, разкопчавам раницата, гледам да не спирам, ама пак не става. Трудно Да, това е основно движение. правило при туристите, нали? Трябва постоянно да се грижат за температурата на тялото си. Да. Защото те обикновено се навличат, тръгват, бъхтят нагоре по берите. После ги мързи да се съблекат, Целите прегреят. текат вътре, да, изпотени. Накрая не издържат, спрат някъде, съблекат се, настинат от студа, Малко, да. духне ги малко, Облекат мокрите дрехи. вече нямат и сухи дрехи. Затова времето, което ще изгубя аз в нагаждане, нагласяне на облеклото, то се преизплаща. Защото тук то се намокря, ти го сваляш, то замръзва и след това, ако трябва да го облечеш, по-добре не го обличаш, то обличаш една ледена кора. Да. Това е, което е най-важно и е по-различно. Защото ако си на нормално състезание, където температурите са 10 градуса, да речем, дори и мокра да ти е дрехата, пак имаш си нещо. Ти като си с твоята топлина ти я затопляш. Но тук става една кора от лед. Няма никакви изолационни качества и ти предава само студина на тялото. Аз в такива случаи, когато е много студено, предпочитам да тръгна много леко облечен и да регулирам тая топлина с темпото. Да. Когато ми е по-студено, забързвам малко, когато съответно ми е по-топло, забавям и имам готови дрехи, които като спра, просто ги слагам веднага, да не изтивам, нали, твърде много. И са сухи и ми върши страхотна работа. И после пак свалям и тръгвам. Да, за мен е важно като на старта да ми е студено, да ми е хладно. Да е хладно, да. И въобще по цялата дистанция аз предпочитам да ми е леко студено, много леко, нали? Отколкото да ми е супер комфортно. Да, и при мен е така, защото когато ми става топло, автоматично намалям темпото, за да не прегрея. Да. Тялото ми само намаля. А когато ми е хладно, мога да натискам, защото Без тялото ми иска притеснение, да се стопли. Боже, отиде да се къпе и аз тайно ще се опитам да отворя кутията. Чувствам се малко засрамен, защото имам близо 2 години тази кутия и опитвал съм много часове прекарах, опитвайки си да отворя и не успях. Пък той успя в рамките на около 5-7 минути. И което малко ме депресира. Но това, което той ми даде като съвет е, че може би не съм използвал достатъчно сила. И това е което аз си мислех, че не трябва да използвам прекалено много сила, за да не счупя нещо, но обаче си трябва. Изглежда тук е бил проблема. Трябва малко повече да я напъна тази кутия. И сега започнах да опитвам отново и се раздвижаха и други неща, които до сега не се бяха раздвижвали. Значи първо тази част я мести от самото начало. Тя е много елементарно човек да се сети за нея. Но сега започнах да размествам и ето тези части. И тръгнаха някакси. После спряха. Отвориха. Не мога да повярвам. 2 години. Всъщност още не съм. Стигнах до тук. И пак спря. Вълнувам се. Не знам дали има повече. Не, това е.
Сега ще се направи един експеримент. Ще напиша една бележчица. Ще я пъхна вътре. И ще дам кутията на един специален човек. Чувствам се доста пълнен. Можем? Браво. Какво ще имаме за вечеря? Така, тази вечер ще се допингираме с етия хубави цвекла. Финландски. Морковчета. Салатка. Тук има лещичка с морковчета също. И не знам какво да сложи Марти, още някакви подправки. Аз ще нарежа салатата. Обаче господин Стефанов е толкова нагъл, че ще ме накара да го направя след това нещо. Значи питам имам ли ренде, казах, че имам. Този човек е ненормален. Не знам какво това ренде, ама имам. За утре ще стане салат, според мене. Почвам я. Да, Елате обратно след няколко часа. Белачка имаш ли? Белачка имам, всичко имаме, човек. Всичко имаш, да? Рентата... Ете, сега ще кажеш, че тя е малка. Не, върши работа. Направо тук, нали? Да. Тая белачка много малко бели, бе. Значи, Ще донесе и белачка, като го... Освен ренде. първо се оплака от рендето. Не знам какъв му е проблема на рендето. Ренде като ренде. Сега ако е тъпо, на всичкото отгоре, ако нареже. После се оплака от дъската, била малка. И сега от белачката. Един път той да сготви за мен. И не спря да се оплака. Мен чували ли сте ме някога да се оплаквам като му готви? Може да се оплака нещо. Но ти верно ли нямаш друго ренде, честно? Не бе, човек, канти. Стига. Сериозно. И не разбирам какъв му е проблем на това ренде. Притеснявате, че може да не е остро? Не ти харесва цвета? Не ти харесва формите, на които рендосва? Идеално е, просто пропорциите му са Е, несъвместими с нашата вечеря за тази вечер. това е сектора. Кой нож ползваш? Не значи. Сега ще се оплачеш и отново, че не е остър, сигурен съм. Това същия нож от нощи ли е? С който Надя белеше. Има един по-остър. Бореше, не белеше, ми се бореше с мамата. Ето ми го гидския нож. Не, това е нож от нощ. Това е, да. Благодаря. Този е по-остър. Сигурен ли си? Да, да. Добре. Така, това тук е сектора с витамините ми. За първа зима взимам витамини, защото нещо тази година тъмницата ме отрепа. И си взех витамин D. Плодове, достатъчно за да заредим утре. Авокадца. Много обичам смутите с авокадо. Дадем по 2 праска. Предпочитание как да ти го направиш? Рендосваш, да бе. Не, което си страна си избереш. Искаш на по-ситно или на по-едро да ти направя? Айде на по-едро. На поеда, да. Добре. Нещо да кажеш? Режи, това е добре. Човек. Стига толкова. Може ли купа да ми приготвиш поне?
Кубичка или куба? Дай ми най-голямата куба, която имаш. Това са ми кофичките от любимото българско мляко, когато консумирах мляко. Ама това тук го продава? Да, Верно. това е И така се казва. популярният им бранд в България. То не струва, ама... Нищо общо няма. Не. Те го правят от някаква пудра. Тази става? Не е по-голяма. Без напрежение така. Иначе... Да, аз ще седна да гледам някакъв филм. Какво да си пусна? Така, час и половина по-късно. Салатата е почти готова. Морковки с цвекло настъргано. Може ми се ядоса нещо. Не знам, що изглежда ядоса. И сега лимонче добавяме. И зехтинче. Домашен зехтин от Италия. По желание. Да. Лестичката е почти готова. This 2020 Rovaniemi 66. Tuesday the river was quite messy, and you will see actually the Rovaniemi 66 is almost flat. Okay, there I have some up hills and down hills, but there is almost 40 kilometers, maybe a little bit more, that it's totally flat because it's through the river and through the lakes. But remember, in daylight, when we start tomorrow the race, in daylight, the river, it's very simple, it's very nice, you can see everything. But in the dark, it's not the same. It changes totally radical. River, and then we turn left, okay? Here, there is an open area in the river. But you will see that the Styx goes far away of this open area. I mean, this is the only place that could be a little annoying, okay? So that's a car. But what happened these days, because the tire marks, now it's full of water. So the most dangerous of your race are the snowmobiles. Very powerful snowmobiles, and they are very, very good drivers, and they just gas. Okay. I think that tomorrow everybody will finish. Will be a fast race, and everybody will finish more in advance of. If you don't have any problem or something inconvenient. Just to thank you, your videos help me really a lot to see, because I'm from the Canary Islands, but in the south, close to Africa, and I know nothing about coal. So thanks to your videos, I get a picture of what I'm going to face tomorrow. So thanks a lot, mate. Just a moment. She's asking me if it's possible in this Lake Toyarvi, in this second lake, that goes left and right and left and right, if he can go straight. Okay, if you go straight, you are in deep snow and then overflow. Okay? I hope I run and not working, but I don't know. Do you recommend spikes for tomorrow? It will be icy. I'm not taking spikes. No, because it's very flat. Listen again. What's your name? Miguel. Miguel. Yeah. Nice to meet you. Everything Good is luck. snowmobile. You're running tomorrow too? Okay? Okay, so I hope see you at the start line at least. Then you wait for me on the finish line. Yeah, you did a great time the last years. 8 hours and a half. Wow, Okay, that's you go really as fast. close as the sticks as possible. see. That's the safest place. Have fun tomorrow. And it's where the track is harder also. Okay, but it's true that
I don't know. Just some people just go everywhere with the snowball. Okay? Yes. Okay. Well. Colin, how are you? Are you in a good shape? Are you in a good shape? Yeah, I am actually. Yeah. How are you? You're always in a good shape. For how long are you planning to run this race? My time tomorrow. No, how many years ahead are you planning to run it? As many as I can. Anyway, I'm happy to see you and good luck tomorrow. So how are you? I'm good. Yeah, good. I'm doing well. So. It was me that bumped into you yesterday by the, on the fat bike. No. Yes. Oh, you knew that? Okay. I thought about. I didn't recognize. Because I thought you wouldn't know who it was. Yeah. Yes, but then I thought this might probably was Colin. Good luck tomorrow. Yeah, same to you. Good luck. I've been always fascinated by the gear built for the long adventures. The science has helped us to develop all sorts of tools that can help us explore more and reach our limits. Many unbelievable things from the past now seem very possible. Not long ago, mountain bikes did not exist, and probably no one ever thought about cycling on snow. We have clothes that help us stay dry and warm for days. Our navigation gadgets are extremely reliable. Our sport food is getting better and better, and our gear is getting lighter. Does this make us stronger or softer? This is an open question. But for sure it makes the nature way more accessible, so many people can unlock their inner heroes and head towards their adventures. And I'm one of them. Как ти се стори брифинга за 66 км? Забавен на моменти. Нищо различно от останалите състезания, като изключим, нали, екипировката. Да. Интересното е как наистина разчитат на здравия разум на хората, че ще вземат достатъчно дрехи. Според мен трябва неща като пухенки и такива неща. Те са големи оптимисти според мен, но да, не. Вярват на хората. Аз не мисля, че някой... По-скоро тук хората се презастраховат, отколкото да спестяват нещата. You guys, how did you like the briefing? Everything clear? Yes. Nothing scary? You sound like confident? Clear as water over the ice. Yes. И така, брифинга мина. И аз вече съм на смути от растително мляко, банан, авокадо, орехи, годжи бери, червено цвекло. Божо стяга екипировката. Божо, сега след брифинга, как ти се стори? Нещо оплаши ли те, притесни ли те, нещо не разбра ли, нещо интересно? Не бих казал. Всичко беше много добре обяснено. Няма кой знае колко специални места, за които трябва да внимаваме, така че мисля, че ще мине много гладко. Просто трябва да си следя маркировката. Няма да нося GPS. Така, мой ред е да си покажа екипировката. Знам, че може да изглежда прекалено за 66 км, но аз очаквам да имам много вода и ще тръгна с тези гумени бутуши. Хубавото е, че са с вибран подметка. Също може някой да го нарекат презастраховане, но аз предпочитам да тръгна да си имам брадвичката
Но това е много хубаво. Не е тежка. Не е тежка браздата. Другото, без което не тръгвам, дори на такива по-къси дистанции от 66 км, е нож. Сега не знаеш. Никога не знаеш кога ще се наложи. Нещо да стане. И разбира се, дрона, значи тежък. Замислих се за момент, нали, да го взимам, обаче много искам да направя кадри, така като тичам. Има една опция, дето дрона ще ме следва. И сега най-важното е, за това съм тръгнал, нали? Ще се боря, нали, за място, но без кадри аз не искам да се връщам. Шегувам се, разбира се. Така, дай сега сериозно. Да, сериозната част. Така, аз нямам много... Как ти ги открадна тия? Нямам много екипировка. Едва ли раницата ми ще е повече от 4 кг, даже не вярвам и 4 да е. Светлините са... Значи, кое е задължително? Задна, предна светлина, номера и свирката, която е към раницата. Запушете си ушите. Никой няма да ме чуе. Така, екипировката ми е, нали, ще бъда с клин и с някаква блуза, ще измисля каква. Ветровка. Ветровката си ми е резонната. Това си ми е ветровката, с която всички си ме знаят. Имам си я откакто тичам. Ползвах я на първата си ултра, Орехова ултра. Вече 5 години си я ползвам постоянно. Ще си имам Gore-Tex лояки, да се намятам така, без да свалям раницата. Не знаеш, че трябва да си показваш номера? Да, но номера ми ще ми е на кръста с колан, за да мога да си слагам якито без да се съвличам и да си покривам директно и раницата. Това ще ми е клина, това ще са ми ръкавиците. Тук, за какво е това? Това е пухенка за телефон по принцип, обаче аз какво ще направя? Тези затоплители ще отворя един, пъхам го вътре и тук ще си сложа барчетата, за да се топли и да не замръзват. Ще изкарам бягането само на десертни барчета и енергийни гелове. Един от тези нагреватели ще го залепя за бутилката вода. Може и два от двете страни. Да не замръзва. Тук вътре това е водоустойчиво. Ще си държа Gore-Tex якито, за да не се намокря, като се изпотявам. И аз имам задължителни отразители. Тук имам лепенки, в случай, че излезне някой мазол. Салфетки. Това е. Храната, няма да взимам много храна. Значи, относно енергийни гелове, на това състезание приемам гелове, защото се изпържвам много жестоко. Това е единственото състезание, на което се състезавам всъщност. Това са хапките на Ванката, които е пратил. Това ще ми е общо взето цялата храна. Друга храна няма да имам. И ще тръгна с половинка вода. Точка по въпроса. Това е от мене.
до старта. Аз не мога да кажа, че се вълнувам. Чувството е по-скоро някакси, че съм стресиран. Малко съм напрегнат. Ти? Аз нямам търпение да тръгнем. И аз искам да се тръгва това и да ми се маха от главата. Студено е, човек. Ладничко е. Сяда и десна, аз не сяда и дам това. Oh, really? Yeah. 66? Yes. Thank you. Моето предизвикателство за деня ще е да резна Божа на 30 км, защото в първите 30 км бягаме заедно и много се вълнувам. И си представям как ще има хора, които ще следят, нали, ще следят как се движим и няма да се разбрали, че Божа е на 150 км с грамадната шейна. И ще си кажат, Том, ти е много задобрял. Аз се постарая да не ти е толкова лесно обаче. Ако ще падна е там, такова, ще съм до 30 км, ама това няма шанса да. Все пак тази година внимавай как тръгваш. Този път по-спокойно ще тръгна. За да финишираш силно. Е така лежерно, с усмивка, както Кипчоге прави. С усмивка. Да, без напрежение. Так. На финал да изглежда така, че се едно ще си за още напред. Да, ще се усмихвам, да, така ще се подтичвам. How can I call you? And I made it's like a voice control on my phone, and I can say, hey phone, call Nadia, and I can call you while my phone is here. So probably I will do that, and I won't be able to hear you, but I'll be talking to you, and I can call you. Super cool. Soldado pescoço. Ma siccome poi giocavano insieme e l'asta. 1 minute! 1 minute! Una minuta di starta. Quando poi mi ha detto lo facciamo 15, ma sei pazzo. Okay, everybody ready? Everybody ready? Yes?
No, not yet. Okay. 3, 2, 1, go! Тринадесет километър. Аз съм трети. Зад мен е Божо, той се движи първи в неговата категория. Малко зад мен е четвърти на 66. Божо, кажи нещо. Тук всичко е 6. Условията са чудесни. Даже можеше да се задържи малко по-студено. По-дълго време. Така е доста добре. Трасето е замръзнало. Настроението е високо. И... дето ме водиш малко. Ще го преглътне. Боже, може да седна малко в шината. Ще ме дисквалифицират, иначе. Защо тебе, мене? Дай, Боже, да мачкаме. 22 километър. Аз съм четвърти. Божо си продължава да държи лидерското място. Минаваме участъка от 700 метра, наречен Pain in the Ass. Божо, как си? Добре, всичко е наред сега. Продължаваме мощно напред. Божо, приби ли се? Много кофти завои има тук. Ужас.
42 километър. Един снежен ад. Нямам особени проблеми. Вече се движа пети. Гледам след малко ще бъда шести. Излезна един насрещен вятър. С Божо се разделихме някъде на 30 км. Той си продължи на по-голяма обиколка. На мен ми остават около 22 км. Чувствам се добре, но тази година изглежда нивото е по-високо. Има доста силни състезатели. Някак си това, че не се боря вече за призово място, махна напрежението от плещите ми и сега просто ще поддържам темпо колкото да не замръзна. Няма много видимост. Ето това виждам. От тук почва психологическата борба, защото вече се връщаме обратно, направили сме обратен завой и от тук почват 22 км по река, без никакви завои, нищо. Ей така, вървиш, имаш чувството, че на едно място стоиш, но тук има толкова психика. Някак си се радвам, че не се боря за място вече, защото е много неприятно. Да гониш, да те гонят, като че ли не съм създаден за това. Надявам се Божо да е добре, той се движеше се първи, но имаше зад него едни двама на около километър. Аз няма да мога да ви. Аз няма да мога да ви зарадвам с медал, но затова съм довел Божо. Стискам палци да се справя в това. В тази снежна буря. Това е положението. Sí, sí, directo a la foto, les pongo la medalla y ya está. Sí, ya me lo ha dicho Julián, sí, sí, tienes razón. Vienen tres ahí, ¿eh? Hello, who are you, Martin? It's me! Yeah, Martin, what happened to you? Ah! with this car, are you cold? I'm getting old. Congratulations, mate. Thanks. Well, you did it finally. Thanks, You did it. yes, Come yes. here, come here. Come here, we're gonna take a picture just right now. Yes. Okay, you can turn your light off. There, I can turn off there. Yes. Okay. So. Okay, more impressive like this. Okay, come inside, come inside. Ya está. Pero la medalla la foto. Ahora le pongo la medalla, no, la foto, medalla. Pero no, Alex, la medalla con la foto, medalla, foto. Ah, bueno, vale. Hello guys, congratulations. Cool, alright, Nice I'll job. see you later. Good job. Bye. Love you too, bye. Dun. Okay, you. another finisher. Well, this is not another. Yes. Another. Okay. Thank you very much. Okay. No, you did a great job also. Yeah. nice dress. It was cold. Yeah, in the river, no, going down this wind, it hits a little bit. Yeah, I'm so happy to be back. Congratulations, guys. Good job. Well done. Okay, you have here. You can take this kind of soap. I'll this take is my soap. warm hot water. There is another hot water. It's how half. much is? Okay, there is. I'm going to it's tell them quite that they heavy, need to quite put it. heavy. There are three coming. It was horrible.
It was horrible. I barely made it. I got scared at some point. I thought of giving up. I was afraid that I would get hypothermia. And it was super cold actually. 8 hours and 13 minutes. I think I'm sixth, something like this. But I beat my record with maybe almost 20 minutes. So, very strong runners this year. Honestly, I'm so happy that I managed to finish. At some point it was so cold. I don't know, the forecast said something like -3 towards the end of the day. What was this? But this wind facing us directly and so much snow, and I felt so cold. I felt so cold, and at some point I was feeling so cold that I got scared. And couldn't run anymore, didn't have energy, and I put this, guys, safety blanket, please, on any trail ultra race, even if it's not winter race, take one of this. This thing saved my life at least 5 times. And then I put this aluminium blanket and I started walking, but then I started feeling super cold, super cold, and I was so desperate. I started looking for houses around, just someone to rescue me or just to go somewhere indoors so I can warm up a bit. And I was afraid, and then, you know, because it was really harsh weather, and the rescue teams, they started patrolling, and they asked me if I'm okay, and I was just this close to tell them just take me. Oh, someone is coming. Do you know? Did you manage to track me? Oh, yes. Is Tina doing well? She's actually in 1 kilometer after you. Oh, she's very close. I think she's about to come. Boże is moving. Mm-hmm. Oh. Everyone was moving super fast. So I think I beat my record also on marathon distance. Probably I'm gonna check later on Strava. I was feeling good. But then towards the end, this wind. There's nothing to complain about, honestly. Really good race, very well organized. And I didn't have any problems. Okay, inside you can take a bowl of soup. Let's wait for Tina. Hello! Oh! Congratulations. You too. Well done. Good job. Wasn't easy, yeah? Not bad. Cold, eh? Especially if you stand still. Have you been here long? No, 5 minutes. 5 minutes? Yes. Oh. Tina is Tina's coming. I saw your joint video, no? Yeah. On this long ultra. Carros. Yes, was it with her? With Tina, yes. We were like this the whole race. Uh-huh. Like I was overtaking her, she was overtaking me. But this means she's coming now. Yeah, there's a Finnish guy and then So it's she's her. gonna be first woman to finish. I think so, yeah. Yes, because there is no woman in front. what? Golden medal for Tina. I told her, Tina, you should expect to get in top 3. I saw in the supermarket. I was buying some vegetables for dinner last night. Alright. Ollandi. The red pepper. No, because when I was like first half, I was thinking I was going to finish in 8 hours. But then obviously, second half is always not as fast. And then also with the snow on the river, it was a bit slower.
Who is here? Hello. Okay, congratulations. Thank you. Okay, give me a hug. Okay, nice job. That was so much fun. Okay. And hard. Well, you know who are you, no? You know that you are the winner. What? Yeah? Are you kidding me? I'm not kidding at all. You're a winner. You're the first woman. Oh! I told you you're the best! Oh my god! Well done, you made it! Congratulations! No, congratulations to you! Whoa, what's kicked the some time? ass. Hmm? What's the time? My hands are like freezed. I haven't even checked it. Oh, come inside, it's cold. Martin, do you want to take these things away? There for photos. She's first, yeah? First Oh. one. No, by the way. We have our claim to fame. You can say. Tina. Oh wow! Okay, this is the I'm Kelo going to medal forget from this. You can read. I Oh, don't know if you read wow. the history of in Facebook. This is almost 2,000 years old. This book. Have time to go, take a shower, have dinner, and go to disco. Yeah. 5 часа сутринта, не съм мигнал. Отивам да чакам Божо, нямам никаква вест как се движи. Знам само, че не е първи вече, което ме изненада и ме притесни. Това е проблема на това състезание, че няма добро оповестяване на това какво се случва. Не знам първия финиширал ли е, не е ли. И предпочитам да отида да чакам там. На финала съм. В палатката на финала. Няма никой. Жив човек няма. Много странно. Боже, медала си е тук. Очаква го. Well done! Going straight. Yes, straight over there, the red tent. Okay, thank you. You're welcome. Good job. Thank you very much. Този изглеждаше сякаш е въртял 10 км. Well done, welcome back. Hello, hello. Are we here? Yes, just the tent over there. Over there. Oh, great. Така, два снегомобила се задават насам. Това не ми харесва. Като има снегомобили, значи може би е трябвало да помогнат на някой. На някого. Нямат шени да дърпат хора в тях. Това е добре. Thank you very much again. Use the second time. Yeah, but more important, she is happy, she done. I am for support only for her. What's the number? Excuse me. 107. Yes, you are first and second in fat bike. Ah, so she's first. I'm first! That's something to... Excellent! Thank you! That is amazing! Oh! What a surprise. Oh, look at this! Now she's happy. Yeah. Any info? Yeah, Pio was in Tora Mojibalo. How far is this? It's about 40 kilometers. Away from here. Yeah. When he was there? 6:20. Maybe Alex said that maybe 4 hours. Oh, 4 hours. Yeah, and then I'll go home. I don't know what the condition is. Maybe if he's tired, it's possible that it's more and less, Okay. but 3-4 hours. Thanks a lot. I'll Yeah. go home. Do you Yeah. know if he's first or? I don't know. Okay. But No problem. That's Yeah. enough that Okay. he's Yeah. good. 9:15 сутринта. Връщам се на финала и продължавам да чакам. Първия финишира при около 30 минути. Щупил рекорда. Божо медала. Все още тук. Със сигурност имал някакви проблеми. Той така си го и предвиждаше, 24 часа някъде. Вече 25 са минали. Аз очаквах да е по-бърз.
Със сигурност е имал някакви проблеми. Нямаше време да се сработи с шейната и да я нагласим. Мисля, че направихме грешка с тази шейна. Мисля, че това е една малко по-тежка, масивна, експедиционна шейна. Много далече виждам една черна точка. Някой се задава. Това е сигурно на 3 км 4. Я пробвам да зумна. Това е някой пеша. Това е напълно възможно да е Божо. Do you think this is the second run on foot? There is someone coming. Yeah, I think so. I think so, yeah, because you arrived already one Italian guy, so yeah, I think it's the second one. And do you know who is he? Or Yeah, she? Pavel. Do you know who is third? No, nobody else I think still has been in the last checkpoint. So that one is the last one that... Значи един от организаторите току-що каза, че Божо е трети на 3 часа след този. Много странно. Дано да удържи трета позиция. Това ще е голямо постижение. Ето това е шейната на първия. Божо трябваше да тръгне с така, това е 1 кг. Божовата е сигурно 6 кг. Втория пеша свърши. След него има един колаздач. Още е някой, да не мога да преценя. Пеша ли е? Май пеша. От тук ми се струва с зума, че пеша има щеки. Може да е на ски. Кой пеша с щеки е вероятно да е Божо. Well done! It's over! Congratulations! Thank you. Тази шейна е подобна на Божовата. Come on! There! Morning! Morning! You are second. Yeah, I'm on foot. second. I know. And this is you did 24 hours 50 minutes. This is a very good time. Even the winner break the record. I know. Winner was good. You know how much he did? No, I have seen him. 22 hours 23 minutes. He destroyed the all record. But in 25 hours, it's you have to be very strong to do this in 24 hours or 25. No worry, you can be proud of yourself. There is your name, okay? And this is the souvenir, okay, the cup for the Super. Okay, no. Super. Thank you very much. No, you did a great job, and well, congratulations. Това е шейната на Павел. Излезна някакъв вятър. И я виж ти. Това вече би трябвало да е Божо. Не тича, но доста бързо ходи. Не съм виждал често Божо да ходи. Не съм сигурен, може да не е той. Защото неговата раница, неговата шейна отгоре беше синя. Не, май не е той. Това не е Божо. Това е положението.
Congratulations, well done. Thank you. Неприятни новини. Току-що организатора ми каза, че заедно с това момче, което финишира сега, с Божо са тръгнали от предпоследния пункт. Божо все още не се появява на предпоследния пункт и изпратих един снегомобил да провери какво става. Не мога да повярвам. И взех да се притеснявам. Ето тук на безупречната навигация и проследяване от Виктор. Може да видите, това е последният пункт, който е на около 5 км от финала. И тази опашчица след точката е движението му, значи тръгнем от пункта. Добре, поне се бори, няма да се предаде. Любопитно ми е какво оправдание ще си намери. Шегувам се, със сигурност има сериозна причина. Аз го очаквах от... Божо, звъни. Какво става, бе? Преди малко минах пункта, последния и сега разбрам към финала. Знам, следя те. Добре ли си? Да, краката са ми мокри нон-стоп, когато съм тръгнал и яко са нацвъкали отдолу, едва стъпвам, човеки. Бавно се движа, да знаеш. Нищо няма проблеми. Като гледам четвърти ще си, това е много добро постижение. Няма че. Браво. Добре, ти ще дойдеш, нали? Там ще... Аз ти чакам от 4 сутринта тук, бе, човек. Боже. Споко, действай спокойно, не бързай. Бавничко се движа, Марти. Добре, хубаво е, че си добре. Окей. Ай. Добре е нашето момче. Ами, иначе те го е било просто. Цяла нощ седя и си мисля, като през повечето време само си седях, колко по-различни са тези зимни състезания. И самият аз, това ми е трето състезание, подцених времето, защото си казах, окей, стартираме на минус 10, но докато завършеше минус 3, и аз ще съм се разгрял и няма да ми е студено. Направо... Така го бях загазил по едно време. Толкова ми беше студено, че ако не ми беше толкова студено, щях да се обадя на спасителния екип. Обаче проблема с спасителния екип е, че идват с една шейна, с снегомобил и с шейна, качват ме, примерно на 10 км бях, на 15 км от финала, качват ме в шейната и ме докарват до финала. И карат примерно с 60 км в час, а шейната не е покрита. Нали ще загина, докато стигна до тук. Толкова ми беше студено, че дори и не исках да ме спасяват. Защо? За да си спести една пухенка в раницата, колко ще е 200 грама. И пак се обвивам с това фолио. Не прецених добре. И когато вече взе много зле да става положението, да се чувствам много зле и се изплаших и с последни сили тръгнах да тичам. Стабилизирах се, постоплих се и продължих да тичам до финала. Не исках да спирам повече, защото стана лошо. Мисля, че е на 10 на минути. Това вече е той, обещавам ви. На около... Опа, извинявам се. На около 10-15 минути.
страшен вятър, много неприятен, тия най-гадните. И му духа точно насрещно. Божо, ти си луд да се пуснеш на 150 км. Кой ти даде тази идея? Човек, аз никога не бих се пуснал на такова нещо. Ама на приятел винаги е така би го препоръчал. И ти на мен ли виждаш мене, че 2 години подред се пускам на 66? Сигурно има причина да не се пусне на 150. Добре дошъл! Марти, как протече състезанието тази година? Ти вече имаш голям опит с това състезание. Да, това беше третото ми участие. Мисля, че малко съм подобрил физическата си форма. Подобрих си времето. Това го отдаваш по-скоро на добра подготовка или на други неща, които си променил? Ами да, готвя се. Не се готвях целенасочено за това състезание, защото зимата за мен е период за работа и работя много и нямам време да тренирам. Просто поддържах формата, която изградих през лятото. И това, което казах, диетата я промених малко. Много съм се приближил до веган диета, но не напълно. От време на време ям месо, но съм изключил млечните продукти и правя много упражнения за мобилност. Това, което промених. По време на състезанието се чувствах много здрав, но го нямах това турбо. Нямах понякога. На предните 2 състезания го имах. Просто чувствах една взривна енергия. Можех да се изстрелям по всяко едно време. Сега го нямах това. Просто, може би, го има този момент, че ми е третото участие на едно и също състезание, което е доста монотонно, както ти забеляза. И може би вече я няма тръпката към това състезание. Напълно те разбирам, аз имам такива състезания, които вече ми е много трудно да избягам с кеф. Добре, а проблеми по време на самото бягане, трасето? Това беше, че въпреки че всичко беше наред и трасето беше добро, подцених студа и като проверихме прогнозата за времето, че стартираме на около минус 10, минус 8 и докато финиширам очаквах да е минус 3 и аз си представях минус 3, те се задържаха обаче температурите. Топло, но те се позадържаха за по-дълго време на ниските температури и излезна този насрещен вятър, падна ми енергията, стана ми толкова студено и това ми беше проблем. Ако имах достатъчно дрехи, че да не измръзна така и да не спирам да тичам, щях да се представя малко по-добре, но не знам дали това ще да промени класирането ми, имаше доста добри състезатели. Но въпреки всичко ти си подобри времето. Подобрих си времето. С не малко, така че... Да, нямам контузии, оплаквания, нали, нормалните болешки сега след състезанието. И това е. Но като общо преживяване съм много доволен и пак си беше поредното приключение. Ами ние очаквахме като че ли те знам да ни е по-леко. Да, как мислиш? Дали го подценихме това състезание? Да, аз със сигурност мисля, че го подцених. Аз мисля, че ти го подцени. Аз мисля, че го подцених сериозно. Гелове не знам ти... Аз всъщност не знам дали те работят еднакво добре и при студени, и при топли условия. Ами аз ползвах 5 гела. Гелове ползвам много рядко. А те имат ли нужда от вода? Хубаво е да пиеш малко вода след това. Но не са така тежки като барче, примерно, да имаш вода. Не. Но в един момент ти умръзват много. Обикновено не ползвам гелове. Ако съм на голяма утра, да речем в България, Хелсинки, Трявна,
достатъчна ми е храната, защото там не натискам на 100%. Там трудността идва от часовете на крак, денивелация, но при мен трудността тук е от това, че бях над 90% натиск постоянно и затова ползвам геловете, но по принцип не ги препоръчвам, защото не мисля, че са много здравословни. Но е хубаво да имаш в джоба, защото като ти падне много енергията, караш един гел. Но със сигурност според мен е грешно лично мнение да се ползват гелове на всекидневно, на тренировки, на такива работи, толкова захар. Но според мен това, по този начин се научаваме тялото ни да получава енергия от захарта, която е дава много кратка енергия. Докато аз на дългите утри искам да имам енергия за 30 часа. И като си хапвам въглехидрати, фили и кислютеница и не натискам много и си ми е достатъчно. Това е енергоприхода, много зависи от интензивността най-вече. Защото аз съм излизал за 10 часа без никаква храна в планината и нямам никакви проблеми. Обаче това, ако го направя на състезания, съм заминал на втория час. Да. Ами научихме много работи от това състезание. Аз научих, че дори че ми е трети път, това не означава, че знам, съм подготвен. Всичко, да. Трето участие и подцених метеорологичната обстановка. Всъщност започна да вали колко? 2-3 часа след като стартирахме. Да. И така натрупа един много малък слой сняг, но пък много хлъзгав, което допълнително затрудни предвижването. Беше много трудно да се бяга, защото така много се потъваше и се хлъзгаше, нали? Да. Доста корави хора в твоята дистанция, тези, които финишираха, които успях да ги видя, всеки говореше, имаше някакви баджове от Аляска, от Канада, много здрави, не са случайни хора. Не са случайни, много здрави машини, много опитни. Това как подхождаха към екипировката и към всичко, то си личи рутината и колко са свикнали с това. Условия, да. Толкова са опитни в студа, че страхотни машини. Направо е внушителни се така да ги наблюдавам как се справят с едва ли не с лекота при такива сурови условия. Внушаващо е. И според мен има какво да научим от тия момчета. Със сигурност. И така. Но всяко състезание не е просто състезанието, поне за мен, ами всичко, което се случва около състезанието, както в твоя случай. Аз искам да ти благодаря, защото беше страхотен домакин. Изкарах си много яко тук една седмица при теб. Благодаря. Ами според мен, когато пътуваме за някое състезание в чужбина, ако ти само да се напънеш, да го избягаш и да се привееш, пропускаме много по този начин. Ако не опиташ местната култура, кухня и, както в този случай, сауна и неща, по-традиционните неща, според мен тези неща ни обогатяват допълнително. Първо, че се състезаваме, практикуваме спорт, научаваме нещо по време на състезанието, но чрез пътуването можем да се възползваме и да се обогатим по много различни начини. За мен може би това е 40% от причината да пътувам някъде за състезание. Просто обстановката и мястото, а не просто за едното тичане. Аз мога да си тичам и в дружба около блока. Така е. Добре, да започнем възстановителните процедури. Полякът Павел, който завърши втори на дистанцията 150 км, в момента се намира в гората на около 10 км от тук, строи иглу и ще пренощува там. Ще използвам момента да отида да го видя и да му задам няколко въпроса.
Are you from the race? Sorry? Are you from the race? No. Ah, okay. I was in the race and then I scratched like on Sunday. I'm not in the race. Yeah. Did you do the 150? I signed up to the 300, but then I scratched. Yeah. But, so now I'm just out hiking. Okay. Because I've got like time. Yeah. I did the 66 and I'm filming, and when I meet people I just film them. Do you mind? Do you do the video on YouTube? Yes. I saw it. Yeah, nice to meet you. Nice to meet you, Martin. Yeah, and you... So you do... Oh, how did it go this year? I finished 6th. It wasn't my day for running, and but this is fun anyway. How did it go for you? Well, I scratched after 2 days. Oh, after 2 days, that's quite an achievement anyway. How many kilometers did you? Like 115. 115. I was moving too slow. I just... I'd hurt my Achilles a bit, but it was just tough. Yeah, it was tougher than I thought it was going to be. Yes. Everyone this year seemed to be a little bit underestimating the race. Even me myself, I don't know. I didn't take enough clothes, and I was suffering. It seemed like it's so warm. Yes. But so many people suffered. So many people quit the race. Yeah, I got like my feet got soaking wet, you know, because it was too warm. I was sweating, and I have a friend with the same problem. And then I changed my socks, but then 3 hours later, wet again. Yes, exactly. So are you trying again next year? Maybe 150? Yeah, that's why I'm just out. I'll try again. That's why I'm out now, just practicing. Try waterproof socks now. Yes. How are they doing? They're doing all right, yeah. I wear them in the UK. I just didn't think I'd need them here. But the thing is, you get your feet wet in this weather from the sweat, not from the not from I think the so, puddles. Yeah. All right, it's very beautiful, interesting sled. It's from Alaska. You have you been in Alaska on a race? No, I did the Yukon Arctic Ultra. It looks very ultra light. It's very light, like it's simple. Yeah, it's the poles aren't that light, but the actual sled is, yeah. But I think next time now I've been here, I'll have a better chance at finishing. All right, but anyway, what you did, it's quite an achievement. Wow. Now then I just had like 4 days left hanging out in Rovaniemi. Of course, it's beautiful to have more leisure time, not to push that 300 kilometers. I know, but you wouldn't. Yeah, but I mean by myself and stuff. I would never sign up for 300. No, it's just too much. I cannot make it. I mean, I was on one of the snowmobile because it follows like a snowmobile trail. Yes. It? And I was just on one of them just now over there, and yeah, it was tough going. It's like difficult to walk on it. So I don't know, 150k on it would be pretty tough. 300, it's just also mentally so demanding because you do the same loop twice. Is this correct? No, it's so you do the 150k loop, which they prepare. It has the checkpoints and they prepare with the snowmobile. But then the second one follows. It's roughly the same direction, but it's following them. You know the snowmobile trails with the red crosses like that. Yes. It follows one of them. Okay. Wait, no. Are there checkpoints for the second loop? No, but he tells you where the lavus are. Man. Well, I don't know. It's you have to be really brave to sign up for this. But now, you know, I'd never even been to a lavu before, so now I know a bit more. I do it a bit differently. Because you could do the first 150k, I think, without a stove, and because the checkpoints have water, so you could maybe do that, and then pick up your stove and stuff at the and bivvy gear at the drop bag. So yeah. So you learn things now. You know better for next time. Stuff like you know, now I've been to a few of the lavus and seen that like they all provide wood. Yeah. But not like kindling. So maybe I'd bring like an axe. Yes. To prepare a bit easier. Stuff like that. All right. I don't want to hold you anymore. No. I'm just going to chase for someone else and are they still going? Are they ahead or behind? I think there should be some people left from the 300. Oh right, okay. Magdalena. The marking is still there and. Yeah. But let's see. So when they've got till 9 o'clock to finish. 9 o'clock in I'm the not morning. sure. I'm not sure.
think the deadline is 9 o'clock Thursday morning. So they can't be far. Yes. Okay, what's your name again? Sorry. David. David, it was really nice to meet you. Yeah, I watched your video on. I went to the gym like a couple of weeks ago, and I watched. The treadmill has like a TV, and on YouTube I just put in. Oh, thanks a lot. So nice to hear. Yeah. Thanks for participating in this episode, and I hope to see you next year. Good luck. Yeah, nice to meet you. Oh, what an interesting guy. Pavel, трябва да е тук някъде. О, каква красота. Точно за залеза. Той направи глут вече. Много бързо. Ой. Павел. Pavel! Hey, Pavel! Hello! Well done! Can I come? Man, you're already done! Good job! When did you start? Sorry? When did you start? At 1 p.m. 1 p.m. Now Then I take a break 1 hour for food, for cook. Then because there's the two parts. First, you have to put the snow on. Then there's a break 1 hour to take a time for the snow. Then start to dip. So altogether maybe 3 hours of work? Yeah. Normally it takes 2 hours, but usually I do it with somebody. Yes. 2 persons okay, but some snow haul when I did in the mountain, for 1 person is enough. Man, it looks like you have experience with this. You've done this before. I did few. Good job. And you have picked really amazing location. Sorry? Very beautiful location. Yeah, I hope that we will see today the Northern Lights. Northern Lights. If it stays clear, you have a good chance. The KP is 4 for tonight. Oh, 4 even. Yes. I've checked it. I've checked it on the weather forecast. Some Finnish one. So I hope that it working. So I found Pavel here, who spent 3 hours building an igloo, and he's almost done. Pavel, can you tell me a few more words about you? Where are you from? I'm from Poland. What should I say more? Okay. How old are you, if you don't mind me asking? From Warsaw. I'm 42. Okay, you look younger. So first, how I met Pavel was I was waiting for Bozidar to finish. A friend of mine, he finished 4th on the 150 kilometers, and Pavel arrived. Pavel finished 2nd, and what impressed me was that when he arrived, he was so fresh,
smiling as if he didn't run 150 kilometers in the cold. So you must be in a really good shape. Are you how experienced you are? What kind of races have you done? That's funny because seriously, I'm starting running 5 years ago. No way. Yeah, seriously. Then after 2 years, after 3 months when I did marathon. But then after 2 years, I did 5 marathons in Poland. It's crown of marathons, whatever we call it. So it was after 2 years. Then I did some triathlons because running was not enough. Then 2 years ago in September, 2 and few months in September, I was in Italy and I saw the people when they run in the mountain, and it was, when I checked it, it was 330 kilometers. Is this the TDG? Yes, exactly. Yeah. Okay. I've seen it and I decide, okay, I will do it after 1 year. And then I start to train, and I did from September. During the 1 year, I was prepared myself to the Tour de Jean, and I did it next year. Did you finish it? Yeah, quite good time. After 1 year, How come? You must have been done some sport before or something. Yes, I'm mountain running, mountain climbing, not climbing. It's too much to say. Mountaineering, just mountaineering. Yes. Yeah, just do some. This helps a lot, but still 5 years in running. And in this time I did also not only Tour de Jean but Tour de Glacier. I have been on Aconcagua and some few more. Good job. Small things. Amazing. but yeah, it's quite fast. And do you have some special diet? Marta Natczyk, it was the super woman from Poland who helped me, who teach me to eat. Yeah, who teach me what should I eat and how should I eat and why. Can you tell me more about this? Few words about your diet. Is there something special you eat? A lot of vegetables, carbohydrates enough, means quite a lot of. High on carbohydrates. Yes, exactly. But I prepare everything for myself, by myself. Means I don't buy already prepared meal. So. Okay. So I guess no processed food like. Yeah, exactly. No sausages processed. And. Yeah. Do you eat meat and dairy products? Not too much meat. Just little. Just little. I eat it twice a week. I rather avoid. Is that good word? Yes. Avoid. I avoid the meat. I rather, if meat, then fish meat. A little bit rice, a lot of. Oh, I don't know the name of this one. Kasha in Polish. I have no idea how to call it. It's not the rice, but kind of it looks similar. Yes, I'll check it on okay. Google. Then fruits a lot, vegetables a lot, some extras like peanuts, different kind of nuts, avocado, peanuts, avocado. No cheese. I rather not eat cheese. If eat only the hard one, the Parmigiano Reggiano up to some pasta, but not cheese. Only white cheese. White a lot. Yeah, a lot of white cheese. Not milk. Not too much. Rather yogurt. A lot of yogurts. Kefir. If that's yes, kefir. Yes, yeah, we have it everywhere. Yes. Is that a good word? Yeah. Well, then it's nothing like extreme, nothing special. Exactly. Yeah. Some good products, not quality products. Yeah, quality products, and that's. Do you take any supplements like amino acids, vitamins, and protein shakes? No. All is with food. So good. Take the good food, and there is everything. Few words about the race. To finish second on this race, it's a really big thing, honestly.
And how did it go? What did you make any mistakes? What would you advise people like me? I'm running the 66 kilometers and I'm afraid to sign up for 150. I really didn't expect the second place because from the September, from my last run, I had some problem on the side, whatever it is, and I didn't train for 3 months. That was first time during 2 years where I didn't train for 2 months, even more. So I'm starting to train 1 month ago, and I did it for 3 weeks because the last one I more or less take a rest. So I didn't expect the second place. It was just what is fun in that race. It means it's completely different than in Europe. There I find. Here it's crazy. 36 kilometers without checkpoint. Yeah. On the checkpoints you don't have any food. Yeah. Crazy. That's funny. And here there is no food on the station, only the water. So that surprised me quite a lot. I expect some food. I don't know why, but it was fun. It was more challenging. It was different. It was okay. Yeah, that's the format. Yeah. Yeah. But normally when I run in the middle of Europe, there are some breaks in the stations. It means you are going into the station. It takes me 10, maybe 5 up to 10-15 minutes on the station. Even if I run 150 or 300, sometimes I spend. But there is no reason to stop. If there is no reason to stop, I take a water and go. And you don't want to stop because it's cold? There is no reason. Yeah. You know, I don't want to stop because I'm taking a rest. Stop, yeah. Rest is not the reason. So, so that's why I rather run all the time. So that's why I was the second. It was nice, just nice. It was you finished second because there is no reason to stop and have a break. Yeah, more or less that's true. So what was the most difficult for you in the race? The cold or? There wasn't really difficulty, but I know that it could be. Means things can go wrong. Things goes all right this time. Yes. But I can believe that there was 20 centimeters more snow after one day. Yes. That will surprise me. Yes. Could be +2, then the snow will be not so comfortable than -13 when we start. It could be a lot of challenging part. You have to be prepared. I mean, I took 5 of socks just to change it if in case I didn't change it, but it was wet, and when once I stop just to eat some pasta. So I stopped for 6 minutes. I prepared it before in that one. So when I stopped the 6 minutes, then I start. My feet was start to frozen and my fingers and fuck, what's up? And that a little bit surprised me. Even there wasn't so cold. I think that was -5, 6. I don't know, but it wasn't so cold. But you are tired, and you stop. There was the hot fire, and then you go 2 steps back, and it's going to be. Yes. Then I have to fast run, start, go, and it's help, of course. So you were with the sled. Did you run the race or did you walk it fast? Run all the time. You run all the time with the sled? I didn't. I stopped during the first 120. I didn't stop anyone on the way. After that, when I get some food from my backpack, I stop. I first stop, take a food, open it, and then run. But it was only the 2 to 5 seconds. Then I stop and don't stop. But yes. But I'm right all the time.
this feeling of my body, because I run and I feel that it's going slower, and I'm not controlling really myself. I'm a little bit like a follow sleep or whatever. Yes. And Pavel, wake up, come on, and then I have to start begin. But there was a few minutes that I was tired. But how much do you run usually? How like how many kilometers per week? How do you train? As I said before, I have some big stop because my illness. But it's up to 20. I do very often. I do some weekend training. Means I go from Warsaw 300 kilometers up to the mountain. Then I train into the mountain 2 days. 1 day 30 kilometers. Then go to sleep. Then 30 kilometers. Then go back to Warsaw 6 hours by bus, by car. So also here nothing special. Yeah, no, nothing. I don't think so. You're just talented. No, I have a good trainer. I have to say, he prepares me for the triathlon. What's his name? Paweł Kuratczyk. Paweł Kuratczyk is your the best ever. Paweł Kuratczyk. It's your trainer. Yeah. Okay, I don't want you to feel cold. Just one question about the igloo. How did you build it? How did it? I wish I was here to see the whole process. Just I mark the circle, then I how to call compress the snow. Then I go around and just yes. Put the snow just to be sure that there is the one layer which is quite strong. Then put the snow on. Then wait 1 hour, take a break, eat, prepare some food. It's what is quite important. I put it on the. I put some heat. I heat it. Yes. Then I start to dip. Then I have some stick just to be sure that how thin are the walls. So I put some stick. Then start to do it in. And you're gonna in the morning. Yeah. You can stay up on the top. It's gonna be this strong. Yeah, I usually do it, but not now. And you're gonna sleep tonight here? Yeah, I will. Do you know it might be -12, -15? No problem. No problem. No, I have I have some quite good gear. Warm sleeping bag. It's not a problem. Can I have a look inside? Yeah, of course. It's still not finished yet. Oh. All right. Oh, it's plenty of room here. It's so cool. It's nice to use some small candles. It makes warmer even 2-3 degrees. One candle. Yeah, one candle. It's a fire. It's a first, and the second, there is white. Yes. So one candle is enough to make it white. You don't need any other lighter. And do you close the door? Yeah, with the backpack usually. But I don't have a backpack this time, seriously. But I will find something. I will put the pulka into. Then I sleep. Then I use the pulka. I'm jealous. And you're not afraid this is gonna collapse? No. No. It's so quiet and peaceful. Yeah, very quiet. It's this as quiet that when we work together, and I dip a hole inside, and I try to say something for my friend outside, he never hear it. It's that good isolation. It's funny because the weather is windy. It's the same. There's windy outside, but there is super silent. Yes. Man, this is better than a tent. Yeah, it's much better because in the tent there is no isolation. It's -23 outside, -23 inside. But there it was warmer. Just warmer. This is very useful skill to build it, especially for mountaineers. In case of trouble, if you need to spend the night, you have to be able to build a shelter like this to survive. Nice place.
if you will take some mattress, you can stay. Yeah, I have to go to work. I'm so sorry. I wish I could stay. It was great to talk to you, and because you're a super cool, interesting guy with lots of knowledge, and you're also sharing your things on social media, in Facebook, I'm gonna share a link to his account. Please check this guy. He's super interesting, and we can all learn some things from him. Good luck, take care, and see you. Безплатна реклама за Нисан. Пробихме си път през тези партини и пристигнахме в Дън горите Лилейски, за да започнем нашите възстановителни процедури, които ще видите след малко. Поне 95 градуса е тук. И е чудесно. Въпреки че е 95 градуса. Според Марти. Как ти се струват тези температурни инверсии? Скачваме във водата и обратно в сауната. Това е невероятно усещане. Лековито. Чувствам се точно, да. Все едно излитам. Съединяваш се с природата, всичките ти клетки работят. Да. Чувства се жив, нали? Страхотно, наистина препоръчвам на всеки да го пробва. И тъй, преминахме през поредното ни приключение. Успяхме дори криволяво да го документираме. Не сме най-добрите нито в бягането, нито в правенето на филми. Имаме претенции единствено към това, че умеем да се забавляваме. Да, по един наш си странен начин, в който освен, че се изтезаваме, някак каляваме нашето приятелство. Ако се пуснем на състезание по приятелство, имаме по-голям шанс за медал, отколкото в бягане. За мен поне това е най-важното от тази история. Бъдете добри и създавайте приятелства. До скоро! This looks so weird. This is sick. This is totally sick.
Нарекат презастраховане, но аз предпочитам да си. Но аз предпочитам да тръгна да си имам брадвичката. Но това е много хубаво. Не е тежка.